Așa n-a cac să dă să căci nu e care cuvălu. Care și eu? Da, брат, знаешь, чем искара, так вот пустим следовать мы и паника так прохвалим. Где я говорю? Она там где-то. Где я знаю, мэд? А сакачом горе. Скоро я имам най-много пари разворот. Пуснах я тука, за да... Ага, търси човек. Asta în gora mea, ca și s-a paze. Asta ne ajutăm tocă acolo, mă. Сейчас здесь хеликоптер где-то мастерлад его. Ты где еще? Купаешь там. Няма ли кой да му тън на главата, бе? Накрая ще нападна нормално. Тук тук няма хора, ако рани. Какво най-долне? Хора, ям виж парите съм. За сменчко си повече смен. Че, извиняваш, батко? А! Удар го е! Аз долер му. Ааа, стикни ли? Аре, тък главата! Я така някакъв тъннах по главата. Как ще може да се качим там, а? Ага, Спайдърмен да откачи. Края, тук искам да се кача, ама не мога. Снайпер го целя! Нещо откъвам горе. Аз към горе да отида да взема лута веднага. Аааа, 19-20 секунди. Аааа! Мършай го. Не мога. Отивам горе.
Nureo. Джамбика. А вам ще ли? Етко бих някакъв... Етко скачам и сега ги тръка. Вътре ли те убиха? Етко го тъмнах, бе. Отканали са лута ми. А, не са го отканали, бе. Кора е да извиняваш, имам повече пари. А, не. Това знаеш, че го стрелям пак, бе. Брат, убих двама. Абе, хора, брат, спусна много яки пари. Брат, спусна някъде към 100 хиляди. 100 хиляди. Трима умряха там. Точно е в тази града, трима умряха. Тази града има само всички складове са тук според мен. Бегир, бе! А? Аз преди малко показах среден прес, ама как показах? Аре, бе, корай! Най-много стаих, бе, корай! Браво, двама са. Останах с 90 хиляди, що не? Колко спечели е ос? Не, трети сме. Дай ще стигнем 1 милион, бе. 400 хиляди, виждам. Идвам, идвам. Колко изгуби? Идвам, идвам. Те ги взеха вече. Отивам да взема още пари, има време! Зех! Play again! Направи play again, да. На шекси. Пак ли е смах от парта. Тя е един джойстик, колко батерия има. Ооо, арфлиза Apex, брат.